игра от OZONBG и участви в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, SuperYak геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Поста тайни майни, аз съм Пикпук. И не знам, що е толкова светло покрай мен. Но, какво да направим? Обещания пак опенинг, ще го направим сега. Приготвя съм FIFA Points, които FIFA Points разбрах, че ги продават в Озон. Така че долу описанието, като гледате в Озон, знаете, може да вземете, освен игри, може да вземете и FIFA Points, което е много лесно. Пращат ви един код, който трябва да си го активирате в Origin и ви вкарва директно Points-а. Знаете, че от Points само може да се отварят пакове и не могат EA да ви кажат нищо, смисъл не могат да ви банат, защото Points са си на EA. Добре, сега. Да не се бавим, не знам колко пака, около 20 пака на врата ще отворим от 7500 деца. Ако искате да влядате още тази поредица пака опенинг, може да дадете лайк, че между сега са познали и ни други футболисти. Ето ги и тях. Мовембър, не Новембър, ми Мовембър. Само да ги намеря. Да също е тук са дадени клип, че някой има. Alright, guys. Да, Спенсър, да. Не знам дали го знаете, ютубър. Да, познали са и Ибрахимович, само да ги видим дали ги има. И колко пари върват. Тук. Ибрахимович. Така, търси. О, има една карта. Вижте, 91 е. И има само една карта, 1 милион струва. Мале. Хора, за пръв път... Ще не ли рано? Става, за пръв път стварям с FIFA Points. Много ми е странно. Нищо не се пада. Пак парям с Points. Окей. Вредайте път с Points отново. Давайте да видим, ще пак не лезе. Той е не яма ли, как се казва, що? 83. Е не яма. Пак. Защо пак с Коинзо? Защо бе? Давай да видим. И що? Добре, правим скип пак. Скип пак, хора. Видим, ще пакаме по няколко фрейра. Сега 83 е не яма само. Успях да видим. Какъв скип беше, забрай да скипат от тук. Да скипвам. Ет хейта. Мале. Добре, правим скипак. Скипак. Аре, правим го. Правим го. Брат. Давай. Добре. Ябденур. Между другото, то не е лош защитник. Дали се продава за нещо? Я да видим. What the fuck? Тук що профитахме? 20 000. 20 000. Коин се продава това. Добре. Не очаках подобно нещо, наистина. Окей, продължаваме. Правим. То ми се е падало 7000 пъти то. Ще изчакаме малко. Правим. Трагедията е пълна, това пак правим. Не знам, че съм толкова светъл между другото. Сега ли ще то се продава за нещо? Ето, някак да се продава. Окей, айде. Не е това човека. Добре. Да видим. Поне са рер. Това е гадно. Добре. Дали нали се продава? Да. Окей. Това беше гадно. И сега ще отворим един последен пак от 5000 коинс, който е тук. Да може да си изхрани тотално FIFA Points. Айде де. И се надявам да ви хареса. Запръв тварях с FIFA Points. Той е същата. Същото е просто може само да отваряте пакове с FIFA Points. Нищо се падна в топак опенинг. Не, всъщност се падна. Падна се на ни. Падна се и то защитника от Man United, който беше Байли или какъв беше, дето беше
20K. Така че може да бъде доволни от този малък пак opening, който направихме. Това е в момента отбора, с който разполагам. Всъщност може и да сложа то байл или къв беше. Всъщност това да го махнем така. Ето ги тия тримката, които пакнах. Няма, не знам колко върви. Няма да е много. Но ето този човек определено струваше. Може да го сложим добре. Ами, надявам се клипа да ви е харесал, като така дайте лайк, ако искате да му дадете още нотки клипа, може да снимате за мен. Аз бях Пикпук. Чао, чао.